В сряда преди обяд красивата Пирин планина взе поредната си жертва. Този път 28-годишен сноубордист от София, бивш учител по ски. Виктор Гърбев бе затрупан от мощна лавина в подножието на връх Тодорка. Рано сутринта Виктор и неговата приятелка са отишли на мястото, за да карат сноуборд. Момичето е усетило подвижността на снежната маса и се отдръпнало в страни. Лавината обаче повлича нейния приятел. Над 50 души се включват в издирването на 28-годишния мъж. То започва малко след 11 часа. Към обяд един от спасителите, ръководещи издирвателните действия, Методи Баненски, дава изявление пред медиите. Ние продължаваме търсенето все още. Има голяма лавинна опасност, падат улеи отстрани, ще се види до кога ще се работи, но за сега акцията продължава. Моля ви се, 15 ги пишете. Остават горе с 6 кучета. Винаги има предупреждения. Този, който идва в планината, трябва да знае, че в лавиноопасни улеи не се влиза, а се влиза, нали? Те влизат и там излизат и тези проблеми, които са много неприятни. Колко е вярна информацията, която беше тиражирана, че има още затрупани, освен 28-годишния сноубордист? Аз не знам откъде е тази информация, ние работим по един случай. Чухме планински спасител да се изказва. Не знам кой е този планински спасител, аз отговарям тук за района днеска. Информацията си беше, че един човек е затрупан, евентуално. За сега още не сме го намерили, нямаме сигнали от него, че е излезнал някъде. Предполагаме, че е затрупан, дано да не е, нали? Но работиме по случая. Само един. Моля. Значи, някъде около 200 метра е в дължина, около 100-150 е в ширина, в долния край, където се е спрела. Има, от колегите слушам, дето сондират към 8-9 до 10 метра дълбочина на снега, което е много голямо. До там стигат сонди наши. Много голямо натрупване, лавината е много мощна. От самия връх е паднала, половината обаче. Другата половина сега виси горе и ще видим, има опасност и за спасителите горе, които работят. Акцията следи отблизо кметът на община Банско Александър Краваров. Повече от едно денонощие планинските спасители от Банско, Разлог и Добрини ще търсят тялото на сноубордиста. Към тях се присъединяват и доброволци. Въпреки опасността от нови лавини, търсенето продължава и през нощта. Тогава със специално устройство е засечен мобилният телефон на Гърбев. Мястото е локализирано. Малко след 12 часа на следващия ден спасителите откриват тялото на Виктор. Бившият ски учител бе открит под 3 метра с някой от спасителите. Сноубордистът беше пометен от огромната снежна маса в улей под връх Тодорка, където спускането е забранено. Близо час спасителите транспортираха тялото на затрупания мъж до Бъндаришка поляна, където чакаше линейка на спешния център в Банско. Нелепо. Много нелепо. Не знам какво да ви кажа. Просто сме много притеснени всичките. Такава съдба. Какво ви коства да извадите един човек от снега? Какво ни коства? Нерви, напрежение. Не знам какво ни коства. Рутина много имаме. Понякога сме и спокойни, както с нощи. Тето имаше много напрежение към 2 часа. Всичко има при нас. Кое помогна за откриването И за откриването помогнаха кучетата, помогна апаратурата, която ни го даде МТЛ с нощи. В този район излезе. Така че го успяха да го надушат първо или? Първо и те са там бележили. Добре, защо тази апаратура не може ли да пристигне по-рано? От това не мога да ви кажа. Това за първи път се пробвате, може би хората не са изнаяли там. Какво ще изпратиха веднага кола от София и помогна ни много тази апаратура. Методи, ако тази апаратура беше дошла по-рано, имаше ли шансове за оцеляване на това момче или въпросът е хипотетичен, разбира се? Дайте да не ги задавате тия въпроси. Ако го видите, че целият на... Така, не мога да говоря. Просто той свършили веднага там. Та е тонове снег върху него. На каква дълбочина е бил? Към 3,5 метра дочух, но не знам точно. Ние не знаем къде го е хванала лавината точно, не сме живи свидетели, но тя е грамадна много. Това значи където е намерена към 900 метра. Ние там сме слизали с въже, което е мерено за друг случай. Това е към 900 метра. Под върха е намерено. Под върха, значи това е много търкалено, много надолу. Потрошенка. Ще кажат други хора, но така ми се струва на мен.
Смъртта на столичанина потреса дошлите край Банско любители на ски спортовете. Тая глупост, която е направил да тръгнат сами в това време, което предразполага към такова нещо, е доста глупаво от негова страна било. Определяте като неразумна постъпка. Абсолютно да. Макар че ние сме скиори, виждате, от 2 годишни карат децата. Мъчно ни да всички. Защото и той е бил един от нас скиор. Не би трябвало да ги прави тия неща, но си адреналин. Всеки го казва, но аз не бих го направил. Човек, ако реши да си доставя такъв адреналин, трябва да е много подготвен. Това го казват и всички учители. А и момчето е било бивш учител. Той по-добре от нас знае всъщност какво трябва да прави. Бива без необходимите датчици, доколкото разбрахме, пипсове и изобщо не е трябвало да... 4-5 степен са били обявили вчера специално, че лавина опасно много. Жалко за него. Свличането на лавина в повечето случаи води до сигурна смърт за намиращите се в рисков участък, какъвто е бил този под връх Тодорка. Категорични са медици. От голямата земна маса може да се получи силно притискане на дихателните пътища, да не може да се поеме въздух, счупване на кости, на гръден кош, на ребра и оттам вече да се получат нараняване във вътрешните органи. Ако е на по-голяма дълбочина, просто недостига на въздух при по-дълго престояване също може да се окаже фатално. Така че в случая значение има времето, за което ще се открие. Специалното устройство, което използваха спасителите при издирването на Виктор, влиза в действие за първи път. В акцията обаче успешно се включват и кучета търсачи. Добрата екипировка на спасителите също е от изключително голямо значение, обясни инструктора към планинската служба в Банско Петър Чолев, демонстрирайки техника, с която колегите му боравят. Значи това в момента е на фирмата Ortavox X1. Това е този лавинен уред, който го използваме ние и всички екстремисти, бих казал, които карат в необработени терени. Значи поставя се и се завърта така. Даване, че има 95% заряд на батериите. В следващия момент започва да свети една зелена лампичка. Това значи, че в момента уреда е на предаване. Той уред в момента излъчва. Когато някой евентуално попадне в лавина, се прави ето това нещо, дърпа се и уреда започва да приема. Ето ги каналите. Изчисти ги каналите. И когато на 35, около на 30 метра в стаята вътре има включено устройство. Виждате, веднага го улавя. Когато падне на 10 метра, вече започват и светлодиодите да индикират. С това нещо можем по най-бързия начин да открием човек. Както кучетата, така и ортавоксите, пипситата дават един невероятен успех. Средствата за екипировката на планинските спасители са осигурени от община Банско, похвалиха се от планинската служба към Българския червен кръст в курортния град. Те подчертаха, че благодарение на градоначалника Кръваров екипите им са окомплектовани и оборудването, с което разполагат, е едно от най-добрите. Случаят с Виктор Гърбев не е единствения, когато в Банско се свлича лавина, предизвикана от любители на силните усещания. Преди време друг турист предизвика свличане на снежна маса в същата местност. Сноубордистът решил да се спусне по необработения терен и това предизвикало лавината. Мъжът обаче успя да се спаси и при инцидента нямаше жертви или пострадали. Заради опасностите в планините през зимния сезон, от спасителната служба към Червения кръст припомнят на скиорите и сноубордистите да карат само в обозначените, маркирани и обезопасени ски писти. При по-топло време пък трябва да се избягват участъци до скали, клекове и храсти. Често лавини от мокър сняг тръгват точно оттам, напомнят от Българския червен кръст.